Ева, майка, не бягай, им толка света. Патко, това се едно преследваме туна. Добро утро, тичери! Намираме се на най-якия хотел за риболов в България. Румен вече започва с кафенце и котка. Аз си мислиш, че ги ловиш от джакузито, бе, майка. Директно от джакузито си мятате и си джигвате за костурци или за кефали. Сега ще отидем на едно гьолче, което видяхме на картата, което е доста близо от тук, да проверим там какво има. Няма нищо по-приятно преди да си вземеш кафето да думнеш 2-3 кефала. Тук са патици, за малко се оплаших, че са кефали. Тук виждам големи буци. Лошото е, че го пипва го само и... О, дъртия! Дъртия, брат! Дъртата бучка! Той излезна най-дъртия от тук. Такова. Даже го и видях как го взе. Е, страшен кеф. А, то тук е пристанището. Чакай. Ела. Гей. Ти го бърна това, бе. И за добро утро, добра кефалюга. Това ме разсъни повече от кафето. Аре бе, ти са ли се сети да се биеш и да се бориш? Ела тук. Гледай го къде е лопнал. Дърт. Побелели са му люспите. Блашко. Его е, ще побелева от старост. Яко. Няма такъв кеф, само го видях през очилата как зе. На главата лич цайс, въдицата хърти райс. Best for the price. Ето това кохерчето. Хоп. Rockin' bait. Его дъртя. Идва по тебе. Ковна го, ама не е дъртия. Дъртия по тебе, брат. Видя ли го? Ела мете. Той си мисли, че ги се храна. Огромен е, брат. Два пъти, три пъти колкото. Его е дъртил. Видя ли го? Отдолу под това е. Майко, каква риба. Под това е. Ти ги оплаши. Топан. Его. Излиза. Виж го. Мале. Това е толкова дърт клян, че сигурно е. Това ако удари, ще е топа. Его е. Право в десетката. Добро утро. Добро утро. Закуска? Може да, за вкъщи ли? Тук. Мекици за мене. И капучино. Добре. Мекици, бъркани, яйца и още 5 неща. Направо зае тук ще се предебна, така че да не ме видят. И ще им метна баш в това. Глей се. Хоп. Имам видимост и удар. Ай, стигаш ми, чупи въдицата, бе, брат. Горката ми тояга. Значи, Rockin' Force издържа много на бой. Румен три пъти я приби с тоя Вали Хънтър, тоя кокъл. Бе. Опа, хубава бучка. Пак ми, втори път ми чупи въдицата. Нищо, аз ще ти кажа къде се купува. Има и резервни статки. Ей, гледай го то. Това направо е готов за размножителен период. Виж какъв е дебел. Бърз и безотговорен. Е, ти ги тука и от другата страна, майка. Не мога ми счупиш въйцата. Той е хубав. Аз съм на ланшот, даже не спирам камерата. Опа. Хубава четирещица. Аре да го мернеме. 35 см, но не беше към 50 на 45. То е 35. Не съм си взел кефалски метър, а съм с костурски метър, защото трябваше да ловиме костури. Обаче костурите се оказаха по 5 см и затова решихме да лупаме и се оказаха. Отивам да си видя мекичките. 5 бързи и го оставям тук човека на поправителен. Аз стигам да чая да не ми настъпи въдицата, че ги ловя много. Е тук. Ловите си. Капучинце. Рай! Докато чакам закуската, ще резна още един, не издържам. Е, тук под дървото са хора. Истината е, че на блесни и въртележки удрят много по-малко риби, а им фанахме цаката с неотежнени силикони и ги сцепваме. Ей, видя го как взе!
Видех го как за... Ей, забрал съм си аванса от миналия път. Видехте, видехте. Е, там на чисто са големите буци. Его е. Това не се дава лесно. Хубава риба. Хубава. Мъжка риба. Вижте след него колко са. Ей, красавец. Той е много красив екземпляр. Екземпляр, за съжаление, кепа е в една колипка е там. 40-50. Чок, баро, яме снимай. Това лудия, тук не мога кафето да си изпие, врач. Остави го да си измия ръцете и отиде да лови пак в една една риба. Две хората риба с тя, да не той пък с рибите се разкъпе. Пристигнахме на новото място, да видим дали има штуки тук. Ай, тук е валяло и не се знае колко. Вижте го склона и как се е скрил от дървото, направо си е подхлъзнете ли сте и сте във водата. Такива места, както платени, така и диви, си свалете приложението Fishsurfing и там може да откриете много точки, почти всички платени водоеми и почти всички диви места. Има и много хора, които вече не споделят във Facebook заради хейтерските коментари, а споделят само в Fishsurfing. И се заформи едно много готино общество там. А, вече има и видеосторита. Видеосторитата са много яки, защото изчезват. Мисля, че за 72 часа. И така може да казвате къде отивате. Примерно аз така правя, казвам къде отивам. И след това сторито изчезва. Който видял, видял. А, е тук стана добре. Тук е идеално. Вижте каква красота. Уникално място. Ако имате Fishsurfing, ще разберете къде е това място. Ще я да падна. Там съм го казал на стори, но най-вероятно вече е изчезнал. Така че свалете си приложението за Android и за Apple и за iOS. Ай, нямахме успех тук. Предполагам, че рибите са легнали долу ниско заради налягането. Изобщо не са активни както бяха преди това и стоят отгоре. Сега нямаше нито една штука горе. Дори да следва, дори бебенце. Точно преди тръгването ковна хуя топалка, хора. Его е тука го държа. Кепа е в колата, но нищо, сега ще го извадим е тук. То е доста хубав. Удари. И то е тлъст. What is it, cloud? No, chup. Chup? Chup, yes. In Bulgarian, кефал. In English is chup. Chup, chup. Yes. Хора, закачих огромна, огромна подводница. Огромна подводница ми удари. С лайта няма как да го спра. Ще ми... Ей, това ще ми изеде в окното, бе, човек. Леле, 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 леле. Е, тука вече няма как да го спра. Майко, чакай да отида там, а не. То трябва върва след него, бе, брат. Майко, това отида по средата. По средата на водоема. Не, не, спираме. Пари не шпува си. Е, тръгвам след него, не имам избор. Спрех го! Спрех го! Майко, какво е това? Това сигурно е толстолоб. Щом взе 50 метра. Его е, тръгва към къщичката. Тук е. Човек, това върви пред влакното. Е, сега това е за лайф. Сеща се. Аре, да те видях. Баш са шибучицата. Не. Това латко няма какво да му затегам. Няма какво да му затегам на то. Оп, имаме вече второ видео със сигурност. Поне да го видиме какво е, хора. А това как ще го заобикува? Това е нещо голямо вече. Ох. Чайте да не падна, разхладил съм му много, за да не таковам жиците, поне да го видим какво е. От едната страна на гьола отида чак в другата. И сега отново е по средата. Със сигурност ще скъса, защото съм с 0,16, а рибата е огромна. Е, сега е по средата. Да го напъна ли? А? Нямаш друг шанс.
А? Да. Само върнах го 15. Пула си накъде наши. Гледай какво прави сега. Дуб. А, его е, дигам го. О, да, направо ще го извадиш. Мой си. Да. Е, какво е? Виж, че нема ли? Его е, дигам го отгоре. Его, дигам го. Давай. Давай. Батко, това е крава. Това е крава. Премина през целия гьол. От единия край до другия. Това направо, това сигурно е инхалирало силиконче. Е, това вече е звяр. Онова с нощи по него. Оп. Помежду другото имам шанс, брат. Да бе. Да? Голем ти е. И ще се фанеме на бас. Да, ти... може да се фанеме на какво кажеш. 50 ле? 50 ле. А? Добре. Сега ме караш да тук да правя умения. За малко усетих как скаса. Виждаш ли, това ще трябва да дадеш след малко. Как ще дам бе, сега те взимам. Ама имаш и кеп. Имам. Оп, тръгва към мене, брат. Ще го видиме със сигурност. Чай да не го напъл. Тръгва към мене. А не, до тук беше тръгването към мене. Извадиш ли го, трябва да стигне до Герман. Пламе да плати още една нощувка, поне така е така. Плати още една нощувка, това като го извада. А не, залога е 50 лева. Его, идва насам. Идва. Дай кепа. Какъв шанс? Май го отида под къщичките, бе. Дали да тръгна натам, а? Тръгни е там на железното, ще ти направи дзвън. Да. По-добре е тук. Не, аз ще го измура. Час-два. Аз по-голема риба, тук не съм удрял. Въпросът е да не прережа нещо. Е, така се свири на макара. Леко. Не, брат, все едно съм ударил за качка. И става туешка. Колко имам батерия. Трябва да запрезареждаме батерия. Не се да. Ще клекне. Да, бе. А? Да. Виждал съм го по филмите. 0.16, 1.7 туешка. Rockin' Force, бебе, ще го гъвратна. Ще се предаде. Не. Като тръгне човек и ми сваля тоягата. Първо, като гледам как се е предал. Бъркай в джоба. Ето джоб ми е пред морето. След една шпула влакно, тогава мога да говориш. Еми давай, ама виж, че му взех. Тоест не му взех, еми взел от единия край до другия. Аре бе, баце. Нема човек. Ще го оставя малко да си взима. Тук е хубаво, защото мога го контролирам да не ми скъса в железата. Да бе. Той си взима. Абе, то ми се видя това къде отида, бе. То ми се вижда, починава ми прозира макарата, човек, то отида чак в заведението. 150 метра. Бъркаш ли в джоба? А, да не забравя, 50 лева сме се хванали на баса с оператора. Той заложи, че няма да го извадя, аз заложих, че ще го извадя. Така че залога е и 50 лева. Къде е, бе? Виеш и в окното. Айде, тулупи. Сто кеп, няма как да го такова. Пускай да снимаш как губиш 50 лева. Почна да идва. Сега ще запава една цигара с лекичко въкното. Минус 50 лева си. Тулупа се умори. Тя биде там ще голенда на това, на басейна. Минус 50 лева си, брат. Ще видиме. Да. Вече не взима. Аз съм в играта съм. Охо. Шума на парите, майка, вече му взимам метраж. Важното е, че вече аз дърпам, не той. Това ще е много малко временно. Докато ме види. Не бе, човек, умори се. Виж. А? Не верваш? Верваш ли? Вервам бе, гледай как го дърпаш. Вервам. Като оклей ти е. Само подигравчи. Ако бех с Black Savage, до сега съм го изкарал тото. Дайте предположение в коментарите, каква ще е тая риба. Е, тук вече малко почина той. Тук да. Тук вече почваш да си взимаш 50 лева. 50-ката идва повече към тебе, отколко към мен. In Force, baby! Тя затова е кръстена Force, защото е сила. Finest Micro Game Techniques. Е, сега ще видиш с тая пръчка как вада това.
Здрасти! Закачихме нещо голямо. Мира! Е, вали! Вали! Толкова беше лесно. Взимай лодката ли? А? Лодка имаме ли, Васаш? Иди качвай лодката с лодката. Ей, верно бе! Ай, какво лут ли си? Я докарай лодката. Гоним тулупа с колелото, бе. Няма друг шанс. Или ту, слоп или сом. Ама няма излизане. Дай го настигнем верно с колелото. А? Вземи кепа и да ходим по него с колелото. Няма, то ние сме се фанали на бас на 50 лева. Що е, няма да, че аз няма да го изкарам. Ако не го изкарам, аз му давам. Изкарам, той ми дава и заради това не иска водното колело. Е, залога е голям. Няма шанс това голямо прасе. Аз съм с 0. Мани въдицата, аз съм с 0.16. И то виж, сега съм закачил това. Басейна оттам. Чуй, далеко, нали? Далеко е. Далеко, абе, то. То беше оттам тръгна човек, оттам до там. Е, сега ще му дам малко ряз. Не, ако трябва лодката, качвай лодката с кеп голям, дълъг кеп. Не, ние имаме клеп за пеперуди. Да се качим на колелото и ще го гребнем в движение. Бе. Да не е отдолу закачал тинята. Каква тиня, бе? Не е тиня, риба е, ама. Не е тинята. Ако беше тинята, сме се преборили, ама не. Идва подкреплението, ей, там имам и вода от вчера. Цар си майка! Зор да загубиш 50 лева. Да, да видим как ще стане. Ако стирам, ето. Ако стирам. О, потъна. Потъна, майка. Потъна. Чакай да държиме напрежение. Заемаме позиция. Дай да не изтървеме рибата, кепа е ясно. В играта сме. В играта сме. Колко викаш, че има тук? 20 кг. Е, сега ще подобриме рекорда. Отиваме, давай, рука. Има в страницата. Къде? Със сигурно ще ни има в страница. В червен печат. Ще ви има в страница. Давай да видим какво е. Ела, майка, не бягай и по лука след това. Чакай да не монтира байко, че залога е голям. Тука е, тука. Придърпвам ти. Нема бе, в това съм. В центъра съм, обръщай. Усети ни, брат. Мале, е това. Сега. Отпускам аванса, хора. Имаше минута прекъсване, защото... А, излиза. Леко. Спри да въртиш, да не ми усети. Не. Ето тук се запъна като глисна буца. Тая пръчка как не е грамна, ти я удари два пъти с твоята. Ту лупи закачва, той е стори. Онова поне видяхме, че е кефава, ама това ни тегли с водното колело. Това не е. Поне си имам вълканце на макарата, което много спокояване, търче по строежите. Тръгва към нашата къщичка. Завивай надясно. Патко, това е едно, преследваме туна. Усети. Тръгва към вас, готови с кепа. Тия няма да работят за целен. Пърко токи няма да трябва скот. Нямаме спокойно. Мани го кепа, то за кепа е рано. То идеята е ние с тази въдица, няма как да го умориме. Трябва да му затупиме, да му захлупиме главата. Айде, нови 200. Е, лайф си, не мога ти слагам пегели. Никакъв шанс да я извади. Ти не си ли с пастър? И на там си има публика вече, хората си го гледат. Я дай да видя, ти не си ли с пастърова въдица? Да, аз пастърова съм с 1.7 Rock'n'Force. Уш е силна, ама рибата според мен е поне около 20 кг минимум. Нарочно съм затегнал аванса, така че тя да ни дърпа и да се уморява. Иначе нямаше шанс, от брега вече два пъти ми взима пълното влакно и изобщо положението е страшно прасе. А зад него плува още един. Брат, зад него плува още една голяма риба. Виж ги. Я стани да ги снимаш с твоя телефон, бе. Ставали сме, се удавили. Нема, аз ще ти правя... Ле, до него е още един огромен.
гребни ти другия, да фанеме и двата. Айде, мале, его тулупко. На батко тулупец. Мале, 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 рибата е над метър, чай тя не падне. Уха, като акула. Румбаки се е все по-близо към губенето на 50 лея, видяхме рибата. Огромна е, над метър. Мисля, че вече се предава и я тегла към нас. Да не успея да извадя. Ей, уе. Айде, бац. Пис. Това ще има някакъв последен рънд, знаеш. Перка, перка, перка. Виде ли му перка? Мале, е масивно. Айде, ще ти има страницата. С червен печат. Развидиш, че не мога да го мръдна това. Не приближавай към мене, само той си от една страна. А, така ли бе? И верно, абе верно, що не казаш бе? Ние сме на едно гръб, представи си да се котурнаме и да станаме трима тулупи във водата. Абе, не идвай към мене да не стане воднисто напрежението бе. Готов, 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 готов. Е, е сега е момента, брат. Ох, кочо! Зумна ли? Я зум, зум. Зумни, аз се пробвам да му изкарам пак. Това говори да зумка. Ох, не, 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 не. Може. Това да плъде сега. Уха, като акула. Ай, дай, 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 дай. Бутни го, бутни го. Майко! Леко, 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 леко. Баш от твоята страна. Наводни се. Мале, мале, това ще ми щупи ръката, бе, брат. Ръката, бе, брат. Това ми щупи ръката. Това е огромен. Огромен. Аз съм го снимал. Аз съм го снимал с камерата на 1%. Мале, мале, мале. Щех ме цопне. Фана го човек толкова е силен, че щеше ми откърши ръката. Колко му беше голема главата на рибата. Като гледате кепа, главата ми излизаше толкова. Само главата. Смет никакъв туп. Поне видяхме рибата, ето остолоп, може би най-големия, който съм хващал със сигурност, може би около 20-30 кг. Аз такова прасе не бях виждал. Щеше да ни обърне с лодката и да ми щупи ръката. Успех да го хвана за това, обаче ни видях. Ей, сега не имам. Плашихме го. Айде са още 20 минути бой. Въдицата е номер едно. Как не се щупи тази туяшка, не знам. Рокен Форса кърти. Его, его. Айде почне, ей така като почне. Да бе, да. Да бе, да бе, да бе, да. Вкараме под лодката. А то тази въдица как не грамна, изобщо не знам. А тия удари два пъти, аз си мислих, че при по-големо напрежение ще се пръсне, ама не. Хлаби, хлаби. Хлаби, дава ми я го дигам. Дава ми я го дигам. А, да, друг път, друг път, друг път. Фалшива тревога, фалшива тревога. Ей! Не трябваше да го напъвам. Не трябваше да го напъвам. Много ме е яд, човек. Много ме е яд. Ай! Това беше гадно. По него видях и го държах в ръцете си. Огромна риба беше, ама да скъса точно тук накрая. 0.16. Много го напънах накрая. Трябваше още да си го държа. Его е линийката. Няма да си свалям от жилата, защото ще видите как ще е ревна. А беше в ръцете ми. Това беше най-гадно. Абонирайте се за това видео и не забравяйте да споделите този клип с приятели. Ай! Може да спечелите 50 лева. Шанс, шанс. Обещанието си, обещанието. Ти спа на дивана на предишния клип, аз загубих 50 лева. Не трябваше да го напъвам. Груба грешка. Накрая. Точно накрая се предавах и не ми стигнаха нервите. Исках да го видя. Още един път. То гледай как е осукал влакното. Еми, това е твичери след едночасова битка, която аз загубих. Въпреки, че рибата беше тук, ако имахме нормален кеп, който да не е колкото главата на рибата, щяхме да я хванем. Но
както се казва, поне направихме шоу и стана яката работа. Ай и до скоро, до следващото видео. В twitchfishing.com може да намерите абсолютно всичко за спининг риболова. От карабинките до въдицата. Имаме приманки за разпер, штука, кефал, костур. Може да ви направим кутия за всички видове хищници, както и да ви навием блокното и да направим цялостен сет, така че да сте готови и да тръгвате за реката. Ако смятате, че този спорт е за вас, ни намерете на twitchfishing.com или на място в магазина на София Тодор Джебаров 43А. Ай и до скоро!